3 часа и котката ми започва да лудува. Много често срещано поведение, което е абсолютно естествено за нашите домашни космати любимци. Това, че нощната активност е много по-разпространена, не винаги обаче е признак на естествените заложби на котката. Проблемни поведения, които могат да се наблюдават, са неправилно хранене, чисто часово, неправилна игра. Какво да правиме? Когато не искаме котката да е толкова активна в 2, 3 или 5 часа и да ходи през нас, то можем да изместим часовете за хранене, да включим повече когнитивни занимания и повече физически игри през деня с нея и те да не са свързани непосредствено преди ние да си легнем, за да може да изместиме поетапно дневната и нощната активност по правилен начин. Има и медицински причини, поради които една котка може да бъде по-активна вечер или да има променен режим на будуване и на активност или на сън. Трябва да се провери ниво на щитовиден хормон. Хипертироидизма е една от тези причини. При остаряване и сенилни прояви, остаряване на мозъка също можем да имаме локализиране вечер, събуждане нощем, недобър и недостатъчно дълбок сън. Там също има много какво да направим. Освен промяна на графика през деня, поведенческата модификация, медицинския преглед и адресиране на общия здравословен статус на котката ви тук е от голямо значение.